За да говорите добре един език, е хубаво да имате богат речник. Ето няколко варианта, с които да замените думичката oui, за да покажете, че имате по-богат речник на френски. Вместо oui можете да кажете bien sûr. Например, tu m'aimes? Bien sûr. Разбира се. Втори синоним е volontiers, което означава на драго сърце, с удоволствие. Volontiers. Ето един пример. Vous voulez un café? Volontiers. Искате ли кафе? На драго сърце, с удоволствие. Трети синоним – pourquoi pas. Tu veux une bière? Pourquoi pas. Искаш ли бира? Защо не? Разговорния език пък вместо oui казват ouais. Tu veux un café? Ouais. Искаш ли кафе? Да. Следващия синоним е carrément, определено. On sort ce soir? Излизаме ли тази вечер? Carrément, определено. Ако видеото ви е било полезно, запазете си го за по-късно или го споделете с приятели.